43 тежкотварни автомобила са проверени вчера по време на специализираната полицейска операция до село Струйно. Установени са три нарушения. Първото е, че водач е управлявал автомобил без годишен технически преглед. Друг не е представил свидетелство за управление на моторно превозно средство, а в третия случай не е било представено свидетелство за регистрация на автомобила. Наложени са три глоби с фиш. Не са установени шофьори, които са управлявали след употреба на алкохол или наркотични вещества и техни аналози. Проверките на автомобили и камиони продължават до края на седмицата. Пожар е възникнал в апартамент в Смядово, съобщават от областната дирекция на МВР в Шумен. След подаването на сигнала за инцидента към адреса бил насочен противопожарен екип. Огнеборците на място установили, че има пожар в жилище на третия етаж. Пламъците, които тръгнали от късо съединение в хладилник, са погасени с помощта на 1000 литра вода. Унищожена е техника, домашно имущество. Опушени са около 30 квадратни метра стени в жилището. Спасени от опожаряване са 4 съседни апартамента. Поради извършване на неотложни ремонти на съоръженията за доставка на електроенергия, от 8 до 17 часа са възможни смущения на електрозахранването в района на 7 км, военното поделение на изхода от град Шумен за град Варна, асфалтова база, част от КАТ, района на Биволовъдния институт, вилна зона в Байчов кладенец, местност под манастира, овчарниците, вилна зона Чашка и 5 км. До 14 часа ще бъде прекъснато електрозахранването в Шумен, булевард Мадара и улица Калиакра, както и Североизточно държавно предприятие. Българинът е намалил употребата на хляб през 2023 година в сравнение с същия период на 2022. Това сочат данните на Националния статистически институт за потреблението на основните хранителни продукти. За сметка на хляба обаче е увеличена консумацията на месо с половин килограм за последните 3 месеца на миналата година. Повече са купувани яйцата, прясното мляко и плодовете и зеленчуците. По-малко са хапвани сирене, кисело мляко, олио и захар. Потреблението на картофите се задържа през двете години, показва още статистиката. Годишната изложба на студентите от специалност педагогика на обучението по изобразително изкуство на Шуменския университет показва различни стилове и творчески характери, както и постигнатото в годините на обучение. Какво е новото, интересното, различното в тази годишната изложба, която вече е традиционна? Новото е от една страна участниците, много от тях са първокурсници и участници имат втори курс, което ни радва. Те показват израстване и резултати. Интересното е на такива общи изложби е това, че можеш да видиш богатството на индивидуалните качества на всеки един от нашите студенти и посоката им на развитие. Всяка изложба е предизвикателство за младите творци. Винаги има пеперуди в стомаха, всеки следващ път, защото всяка изложба е като едно лично откровение. И усещането е невероятно, когато все още си начинаеш художник, е нещо наистина вълнуващо и преживяването е доста емоционално. Не знам какво да кажа въобще. И смятам, че просто тук е добра възможност в университета сред художници, колеги да се представим по най-добрия начин. Все пак сме творци и трябва да представим нашето изкуство. Гост на събитието беше областният управител професор Добромир Добрев. Тази година бяха раздадени и повече награди за творчески постижения, осигурени от сдружение Златен век.